За всички, които ни питаха какво включва комплекти инструменти с гайковерт от 500 Нм. Той е с зарядно и батерия 4 А. Започваме да представяме комплекта. Това е ключ за филтър. Състои се от 3 тези щотки. 1/4, 3/8 и 1/2. 1/4 са тези на крайници от 4 до 14. От 10 до 19 са за 3/8 и от 21 до 32 е за 1/2. Те са за 3/8 от E10 до E20 и удължени на крайници за 3/8. Има отделни на крайници, завиваме по тъгъл, ключове за свещи, части за 1/2 и това е за тези на крайници, като може да се използва и за удължител. Виждате колко много още има. Шестограми еврейски звезди, плоски отверки и красати отверки. Продължаваме. Ключовете са от 6 до 19. Звездо гаечен ключ. Това е пълният комплект на инструменти Total с гайковерт 500 Нм.